Здравейте от новата ни дестинация! Днес се намираме в Прага. Как пътуваме ние? Виждаме евтини самолетни билети и купуваме. Много се зарадвахме, когато установихме, че Wizz Air са пуснали евтини самолетни билети от София до Прага. Току-що пристигнахме, почваме. Тук спим, едно апартаментче. Ето е гледката до апартамента. Страхотно! Нещо подобно като в Полша, във Вроцлав. Така, заминахме на 17 градуса в София и пристигнахме на 0, като в момента сигурно вече е минус 1-2, а утре го дават да вали сняг. Часовата разлика тук е 1 час назад от София, зимно часово време, а полетът беше час и 35 минути. Сега, естествено, че сме изчели всичките пътеводители, топ 10, топ 20 на какво трябва да посетите в Прага. Но ние тръгваме на където ни видят очите. Стигнахме до тук с такси Bolt, 15 км от летището, ни струваше 34 лева. Сега отивам да настигна останалите. Ето тук влязоха в нещо като за информация. И ще видим на къде ще ни заведат очите. Ето малко още нощна гледка. Много е красиво. Това е площадът, до който се намира апартамента ни, а това е едно от най-емблематичните неща за Прага. Пражкият часовник, който е монтиран на общината. Се събират милиони туристи. Води се, че това е най-старият, т.е. третият най-старият астрономически часовник в света изобщо. И едно от най-посещаемите места тук. Ето колко много хора има. Сега ще обикаляме и ще се опитаме да намерим коледен базар, който е открит, тъй като за сега все още не всички са отворени. Днес е 22 ноември. Има отворени коледни базари, но основният, който отваря в Прага, отваря на 29 ноември. Така, след половин час ходене стигнахме до един от отворените в момента коледни базари, който е красив, но може да видите за какво става на въпрос. Доста задушевна обстановка. Ходиш в колона, тълпа от хора и не можеш да спреш, защото хората те помитат и те избутват. Дали защото е събота в момента или по принцип е така, но това е за момента от мястото на събитието. Здравейте от следващия ден. Навън е 0 градуса, но заради слънцето е много приятно. Намираме се в момента пред Националната библиотека в Прага. Погледнете колко хора и каква опашка да влязат. Бяхме проучили предварително, че чехите са едни от най-образованите хора в цял свят и много държат на образованието. Може би затова има и такава опашка пред библиотеката. Междувременно днес сме определили деня за ходене пеша, защото е много приятно, а тъй като утре го дава да вали сняг, купихме билети за автобусите Хоп-он-Хоп. Спазарихме се за цена, която ще бъде за лодка, за цял ден качване в автобуса и за безплатен вход в Пражкия замък. Малко след библиотеката, ходейки по тълпата от хора, стигнахме до ето тази красота, Карловия мост. Туристи колкото искаш има, дали е защото е неделя и предколедно или винаги е така, не може да знаем, но си заслужава, много е красиво. Вече сме на другата страна на Карловия мост, на река Вълтава. Времето е чудесно и е много красиво.
самия мост има 30 скулптури, които са от много важно историческо значение за Чехия. Всеки може да си прочете. Ето ни, пак много хора. Вече сме към края на обиколката на моста. Много беше красиво и приятно. Ето един магазин сувенири за марихуана. Тъй като в Чехия марихуаната е легализирана, може да си купите всякакви субстанции. Ние никога не сме купували, мислим да не импровизираме. Слязохме от Карловият мост и на 5 минутки пеша се намира най-тясната улица в Прага. Тя е еднопосочна с светофар. Малко ще снимаме. Сега чакаме на опашката. Ето е опашката. За да минем по най-тясната уличка, може би в света. Сега спираме на пауза. Чакаме да светне зелено и да дойде нашия ред. Ето, стана зелено. Тръгвам. Чакахме около 10 минути. Бързо се минава. И естествено ще излезем в един ресторант. Много хубав търговски номер за собствениците на ресторанта. И гледка към река Вълтава. Горките хора, които са седнали тук да се наслаждават на спокойствие и на гледка, по главата им са доста туристи. Току-що излязохме от ресторанта, до който ни заведе тази еднопосочната уличка. Ще ви разкажа за него. А това е статуята на пикаещите мъжки фигури в Прага. Може да се изпрати SMS до тези фигури и те с някакъв текст. И те, тъй като им се движат бедрата и мъжките части, могат да напишат текста от този SMS във водата. Много интересно нещо. Не ми е хрумвало никога на къла, че може да съществува подобен вид изкуство и писане на текст във вода с мъжки. Така. Сега потегляме пак на където ни видят очите. Моята препоръка е да не сядате в този ресторант, който ви води на посочната уличка. Сервитьорите бяха изключително груби. Забравиха ни част от поръчката. После се караха с нас, защото искат допълнителен бакшиш за обслужването. И така, не бихме повторили там, не ги препоръчвам. Сега, след като видяхме долу часовника, се качихме горе на кулата над него. Ето малко гледки. Здравейте, от втория ни ден в град Прага. Включвам се, за да покажа снегурин, който чисти тротуарите. Видяхме го по улиците такъв мъничък и си помислихме, че и за малките улици, вероятно, когато се качи на тротуара да чисти снега, не знам, такова нещо, защото в България не съм виждала. Днес заваля първият сняг в Чехия. Края на ноември сме, минус 2 градуса температурата. Още нещо, което ми направи впечатление, докато си ходим тези дни по улицата, е, вижте с какви малки плочици са им тротуарите. Освен, че е красиво и са направени в най-различни цветове, това много допринася да не се парзаляш. Сещате се с нашите 30 см плочки. Какво става пък за жълтите павета, шпагата ни е гарантиран. И освен, че са малки плочки, тези тук снимат по-отблизо, има и камъчета, ето те вече трябва да се виждат, които са посипани по тротуарите и така няма никаква вероятност човек да се подхлъзне в това време.
какво се случва после с тези камъчета, не знам. Важното е, че ще има по-малко счупени крака и ръце. Влязохме да хапнем в едно заведенице. Погледнете какви красоти. Човек и да не е гладен, му се дояжди. Дори изглеждат и здравословно направени, не толкова калорични. Ето ги тук сладките неща. Много красиво и вкусно. Хайде, отиваме да се качваме на автобусчето и да отиваме към Касъла или Пражкия замък. Ето ни вече пред Пражкия замък. Карула. В 12 часа, т.е. след час и половина, ще има смяна на Карула. Ще снимаме. Тук влизаме, пак хора. Доста, въпреки че е понеделник вече, не би трябвало да е толкова оживено. Но е. Хубавото е, че не се усеща толкова студено като вчера. Явно снегът лекоти усещането за студ. Ето сега влизаме. И след малко, като нещо друго ни направи впечатление интересно, пак ще снимаме. Ето това вече, колкото и пъти да е снимано, професионални фотографии, предавания, не може да не го снимам. Много е красиво. Ето и от другата страна поглед върху катедралата Свети Вит, която е разположена в Пражкия замък. Това е най-важната катедрала за Чехия. Тук се коронуват кралици и крале. Ето ги нашите малки маймуни. Ето още малко видео. Различни части на катедралата, тъй като е много интересно и хубаво. Току-що осъзнахме, че сме измамени от търговския представител на автобусчетата Хоп-оф. Тъй като вчера, както и аз ви казах, си закупихме билет за 3 души, 2 възрастни и 1 дете за 86 евро. И Жожо, нашият представител, ни обясни, че с този билет може да се возим на автобуса и на лодка и имаме включен билет за туристическите забележителности в замъка. Познайте, оказа се, че нямаме. Ако искаме да влезем в замъка, трябва да платим още 90 евро, което вече излиза малко скъпичко и май няма да го направим. Така че внимавайте какво ви обещават. Като цяло намирам доста забележки в обслужването тук в Прага. Обслужващия персонал е на така доста ниско ниво чужденци и всеки гледа да те излъже. Било то в ресторанти, в таксита. Ето днес за пореден път тази фирма Хоп-оф, тя би трябвало да е нещо като с държавен контрол, да не се допускат такива неща. Но вече всеки ден сме мамени по няколко пъти. Ето още малко информация от замъка. Това са цените. Може да се седне. Предполагам, че в по-топло време ще е много по-приятно. Така малко превод на цената. Греяното вино тук е 12 лева горе-долу. За справка, вчера пихме в центъра на Прага за 6 лева. Ето ги нашите деца и сега сме на автобуса Хоп-оф. Деца, вижте ни за клипчето. Качихме се след замъка на автобуса и отиваме при танцуващата къща.
след което ще се прекачим на друга линия Хопанов и ще ходим на лодка. След точно 2 минути сме на танцуващата къща. Ето я отблизо. Ще разгледаме, ще я снимаме и отдалеч. Ето е танцуващата къща отдалеч. Ето ни и нас. Вече сме на корабчето. Много е уютно и топло. Може да си поръчвате хапване, пиване, напитки, дори има сервитьори, много любезни. Ето ги нашите хора. Има телевизор, който показва напред камера. Ето ги нашите хора. Да видим на къде се движим. Така. Ще разглеждаме Прага, снежна Прага, като се движим по река Вълтава. During more than 200 years of its existence, it has suffered often from flooding and fire. After the last repairs completed in 2006, the Hergetova Cihelna has been used as a fine dining restaurant, a shopping gallery with artistic goods, and now also houses the Franz Kafka Museum. Mostly during the 17th and 18th century. Ето Карловия мост отдолу. Вчера го снимахме отгоре. Is a remainder of the old Judith Bridge and damaged by flooding 150 years later. Since the 1960s, Имаше много птици вчера отгоре, като ги гледахме, ето ги сега отдолу. Пак са си тук. On the southern side of the bridge, there are so-called ice bridges, wooden trunks with the function of protecting the bridge. Ето ни на вечеря в един от най-известните ресторанти, особено ако сте с деца. Как се превежда на български, ресторант Влак, нещо такова, където те няма сервитьори, храната ти е доставена по влакови линии. Ето, тук ще бъде доставено. Всичко е пълно, направихме си резервация още вчера. След малко ще снимаме какво ще пристигне и как. Така, направихме поръчката. Сега в момента ни пристигат напитките. Нашата маса е 11. Ето там на монитора показва разстоянието. Предполагам това са метри или секунди. Може би метри. И чакаме в момента да пристигне бирен влак. Бирен влак за възрастните. Ето я да видим нашата летва. О, да. Това е сокчето на детето. Добре. Ти докараха сока, бе? Така, пристигнахме. Сокчето на детето. Ето веднага изписате ливър. Пристигна. Ето сега след 6 метра идва и влака, пирения влак. Той не чака обаче. Той не другия чака. Той чака да се разминат. Да. Стига съм трил каква си лоша. Я да видим как се размина сега, направи маневра и заминава. Така, я да видим. Тейбъл 11, нашата маса. Ето ги влак, име Кокс. Ето Кокс докара бирения влак. За малко се разлее. Малко яденето. Съвети от днес, 25 ноември. Снимаме място на събитието, подготовка за откриване на Коледен пазар. Доколкото разбрахме, това ще бъде открито на 29 ноември, след 4 дни. Каква подготовка тече 4 дни по-рано. Представяме си колко ще бъде красиво. Вишки, автокранове, камиони.
А след малко отиваме към вече откритият вчера друг коледен базар, който не сме снимали. Току-що стигнахме до музея на металните фигури и на светлинно шоу. Много интересно. Обаче ние сме с деца, 3 момичета, нито едно не иска да влезе да гледа такива скулптури, стомана и желязо. Това няма да влезем. Може да не споменем един от символите на Чехия. Това се казва, не знам как се произнася, триделник, тъй като, предполагам, знаете, в чешки език може да има 5 съгласни букви една след друга. Или на български казано коминче, или това е едно изпечено захаросано тесто, вътре пълно с каквито си искате пълнежи. Ето как изглежда, има ги на всеки ъгъл. Вкусно е, който обича сладко. Тук отново, като в Полша, има и на всеки ъгъл магазини Жабка. Те са по-бюджетни и вътре има всичко, което може ви необходимо. Ето вече пристигнахме на коледния базар на площада на Републиката. Може би вечерта да е нещо по-впечатляващо. Да видим натам какво има. Аз се казвам Сиси. Палачинки, шалове, шапки. След малко ще си вземем едно грено вино, тъй като си е студено. Ами, всъщност това е. Зад базарчето на площада на Републиката има ето това заведение, Какао се казва. Може да го препоръчаме. Страхотно обслужване, има пасти, кафенца, готвено, супи. 5,50 лева беше в супа, основното беше около 14 лева. След голямо тичане успяхме да хванем точно на кръгъл час статуята, главата на Франц Кафка. Как се върти. Така скулптура. Еми явно остатъка след 1 час. Ето колко много хора чакаха. Продължава ли да се върти? Аха, значи ще направим пълна обиколка. Не всеки кръгъл час. Така, продължава след около минута да се връща наобратно. В момента сме в магазин Теско. Това са местните им хранителни магазини, като Kaufland, Lidl, Billa. Между другото тук има Billa и Lidl. И цените на някои продукти са дори по-евтини от България. Голям магазин. Ето в момента попаднахме на един случай. Жена, майка с бебе, е обвинена, че е откраднала нещо. Дойдоха 4 полицаи и вече доста време не я пускат да си тръгне. Така че явно има закони. Ходейки си по уличката, стигнахме до една от най-провокативните скулптури в Прага, създадена през 1996 година. Ето я. Това е статуя на Зигмунд Фройд, наречена Висящият мъж. Така създадена през 1996 година. Казах и олицетворявала прогреса на Прага, интелектуалния прогрес на Прага. Поредното магазинче за купуване на сувенири за приятели. Ето на какво попаднах. Буквално навсякъде може да си купите изделия от канабис. Шоколади, чай,
Това какво са близалки? Не знам, ако някое дете ги лапне, какво ще стане. Няма да опитваме. Ето, бира с канабис, енергийни напитки. Ако някой е опитвал такова, може да напише в коментар как се чувства после. Така, след около 6 часа се връщаме на главния площад, в който ще бъде разположена коледната елха на Прага. Ето там далечината. Виждате ли за 6 часа къде са стигнали с украсата? Но изключително бавно се случват нещата. Много е сложно. Красяват с лампички всяко едно клонче. Наоколо да видите атмосферата, колко много хора има. Днес сме вторник. Много хора има и вторник. Нашето видео за Прага, Чехия е на път да приключи. В момента тече четвъртата ни вечер, като имахме 3 пълни дни тук. Бих казала, че са достатъчно. Разгледахме основните забележителности, които си бяхме набелязали. Те бяха като цяло насочени за деца. В момента сме вторник, вечерта. Не знам как да го кажа, за да не ме хейтат повечето хора, но очаквах повече от Прага. Дали защото от доста години ни е сложена в списъка за пътешествие и не бяхме стигнали до тук. И малко очаквах повече, но или защото пък дойдохме през ноември, когато е толкова много населено. Гледнете. Хора навсякъде. Много хора. Същевременно малко украса. Миналата година бяхме в Копенхаген средата на ноември, по-рано от сега. И беше изключително красиво. Града беше украсен целия, на всеки ъгъл можеше да намериш нещо коледно. Докато тук в момента имат отворени 3 коледни базара. И извън тях нищо не говори, че е Коледа. Същевременно туристите са на тълпи. Може би управата можеше да помисли за подготовка на коледното настроение от по-рано. Не знам как ще е през декември. Освен това е студено. Но и в Копенхаген беше студено, но се усещаше много по-весело настроение. Между другото, цените тук са като в Копенхаген, което, знаете, Дания е на едно от челните места в Европа по доходи. Но беше поносимо. Освен това, тук обслужването е малко 50-50, или отселваш добро обслужване, или отселваш ужасно обслужване. Дали би било в магазин, ресторант, в такси. Обслужващия персонал, както казах, са основно чужденци, не особено квалифицирани. За съжаление, има доста просеци и скитници по улицата. И така, дано не разочаровам някого с моето мнение за Прага през ноември. Но все пак това е лично мнение. Ще дадем друг шанс на Прага в по-топло време и евентуално не толкова натоварено туристически. Това е от нас. Чао, чао! Съжалявам, пак се включвам да добавя още един негативен коментар. Както и дойдохме преди 3 дни, детето искаше много да купим едно такова пате. Ето вижте, никога не бях виждала магазин с толкова много патета. Патетата бяха
25 лева. Ние през цялото време обясняхме, че няма нужда, няма смисъл да се дава 25 лева за едно пате, но така решихме да я направим удоволствието. Дойдохме сега да купим въпросното пате от 25 лева, в момента вече е 33 лева. Буквално 2 дни по-късно. Съжалявам, пак се включвам. Не знам, на всяка крачка негативни неща. Ето в този магазин бяхме на път да купим едно магнитче, което е 150 крони. Попитахме продавачката какво дължим. Тя каза 8 евро. 150 крони са 12 лева. А изведнъж, когато се оказа, че не сме сигурни в кроните, те решиха да ни кажат 8 евро. Нали? 12 лева, 8 евро. Да, същото е.